Добро утро с Просвети у нас в 7 сутринта. Последни данни от Централната избирателна комисия. При обработени близо 99% от протоколите няма разместване в подредбата на 6-те партии, които влизат в парламента, но има лека промяна в резултатите. ГЕРБ остава първа политическа сила и в коалиция с СДС събира 26,14%. БСП отстъпи второто място на новата формация. Има такъв народ. Слави Трифонов събра 17,73% от вота на избирателите. А левицата постига най-слабия си резултат на парламентарни избори с 15,2%. ДПС също губи подкрепа и е четвърта политическа сила. Движението събира за момента 10,34%. Демократична България е с 9,52% от гласовете на избирателите. Изправи се, мутри вън, влиза в парламента с 4,74% от вота. На ръба от 4%-ната бариера с 3,65% се намира ВМРО. А вотът в чужбина вече е ясен при 100% обработени протоколи. Първа политическа сила зад граница е Има такъв народ с 30,75%. На второ място по гласове Демократична България с 17,56%. Трети се нареждат ДПС с 13,17%. Коалицията ГЕРБ-СДС събира 8,66% от гласовете и е едва на четвърто място. Възраждане се нарежда на пето място с 7,4%, а БСП събират 6,5%. РНК ваксини вече и за личните лекари. Предвижда се с тях да бъдат имунизирани хората от четвъртата фаза. Това са хората над 65 години и с хронични заболявания. Големите болници, в които има по няколко пункта за имунизация, ще трябва да обособят кабинети специално за тях. Целта е те да имат достъп до ваксини без предварително записан час в електронната система. В България вчера пристигнаха 62 010 дози от ваксината срещу COVID-19 на Pfizer. Доставените количества веднага са разпределени към регионалните здравни инспекции в страната. Същото количество от ваксината се очаква да пристигне и в понеделник. А за последното денонощие у нас са поставени 6479 ваксини. Така, общия брой на поставените дози вече е 510 049. От тях с втора доза са 102 427 души. Актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас показват 3860 нови случая за последното денонощие. Направени са 19210 теста. 20% са положителните проби. Остава голям броят на хората, които се нуждаят от болнично лечение. Над 10400 са хоспитализирани, от които 734 са в интензивни отделения. Излекувани са 2996 души, 197 са починали. В Република Северна Македония от днес е въведен полицейски час във връзка с ограничението на разпространението на коронавируса. В страната има забрана за движение на граждани от 20 часа до 5 сутринта. За срок от 2 седмици властите в Северна Македония взеха и решение да затворят всички обществени заведения и фитнес зали от 7 до 20 април. Изключение ще бъде направено за заведенията на двете летища в Скопие и Охрид, които остават затворени. До сега полицейски час на територията на страната започваше в 22 часа. А Великобритания потвърди, че на 12 април започва облекчаване на мерките. След 2 месеца строга карантина Португалия отваря заведенията, които имат открити части и музеите, както и училищата за начален и среден курс. От днес по-леки мерки и в Дания, във Франция Стадио Франс ще се превърне в вакцинационен център. Очакванията са това да ускори процеса на имунизация. В Австрия властите обмислят следващите си действия за справяне с пандемията. В Индия регистрираха рекорден брой новозаразени с COVID-19 за ден над 103 000. А според последните данни, жертвите на опасния щам в световен мащаб са повече от 2 милиона и 850 хиляди. Председателите на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и на Европейския съвет Шарл Мишел пристигат днес в Анкара за разговори с турския президент Реджеп Тайип Ердоган.
Очаква се те да обсъдят положението в източното Средиземноморие и отношенията на Европейския съюз и Турция. На последната видеоконферентна среща на върха лидерите на 27-те отбелязаха затопляне на отношенията с Анкара. Европейският съюз изрази готовност да сътрудничи с Турция в редица области, като икономиката, справянето с пандемията, климата, борбата с тероризма и визовите въпроси. Брюксел се надява да бъде продължено и споразумението за миграцията, по силата на което Анкара е получила 6 милиарда евро от Европейския съюз за спирането на мигрантите и което Турция спря да изпълнява през последната година. Предсрочни парламентарни избори в Гренландия. Залогът – икономическото възстановяване и независимостта на автономията като част от Дания с население от 56 000 души. Причината – вотът се смята за референдум за минната промишленост. По данни на Геоложкия институт на Съединените американски щати, в Гренландия са най-големите неразработени залежи на редки метали в света. До извареното гласуване се стигна след като коалиционен партньор напусна правителството в знак на несъгласие за голям минен проект, който се предполага, че може да унищожи природата на Гренландия и ще застраши един от основните поминъци – риболова. Социологията дава преднина на партията, която се обяви срещу проекта. Ако тя спечели, минната индустрия вероятно ще промени инвестиционните си планове и ще застраши икономическото съществуване на Гренландия. И за финал, цъфтящите полета в Карлсбад, Калифорния, отвориха врати за посетители. След като беше затворена близо година заради COVID-кризата, популярната ферма за цветя в града посрещна първите си гости. Радостта е огромна, както за тях, така и за служителите. Усещането е за нормалност, за щастие, за много цвят, споделят първите си впечатления хората, които пристигат от цяла Калифорния, а и от други части. Разбира се, мястото е прекрасен фон за снимки и селфита. Запазената марка на тази цветна ферма са лютичетата във всичките им разновидности. С тези красиви кадри се разделяме. Следващата емисия новини е в 8. Останете с Денят започва и Христина Христова. Преди това обаче в прогнозата за времето с Владимир Ковачев.